Здравейте, аз съм Виктор и това видео е моята визитна картичка, с която да се представя пред вас. И концепцията на това видео е като цяло да ви покажа кой съм аз и с какво се занимавам. Денят, с който ще се представя, започна доста семпло с моето отиване към университета да защитя една от курсовите ми. Престоят ми в университет не беше дълъг, беше около 3 минути и след това се прибрах към вкъщи. Втората част от деня беше още по-интересна, понеже имах някои други успехи. Втората част от нея беше по-приятната. Отидох да се видя с Йони. Седни. Завърти се. Завърти се. И последната част от видеото са снимките, на които отидохме. Such a beautiful shot. И тук е момента, където решихме да излизаме един час по-рано, за да можем да прекараме един час преди фотосесията й в снимки само на нея и нейната приятелка. Дойдохме в центъра и сега ще се срещнем с нейната приятелка и отиваме на първата локация, която сме измислили, за да си направим снимките и не се надявам всичко да се получи. И това е локацията, на която ще направим снимките. Я се завърти! Може ли да се завъртиш?
Ето и още няколко от снимките, които взех в фотосесията. Ако искате отделно видео за това как се случва целият процес от началото до крайния продукт, напишете долу в коментарите. А като завърших на целия ден, решихме да разпуснем с билярд.